Много пъти е така, като панат отгоре и другия тук бързи се слява. Това първо не го правете, защото всеки ще изхвърли. И второ, тук като ви бръкнат, няма така да се дърпате веднага назад, като бягате. Просто отидете в другия и си го хвърляте. Ето, държа. Оп, в нея. Даже за да стане далече. Ставай. Суплес. Само че да не правя така. Това е. Не правя така, сега от тук да изчакаме една-две секунди, тогава. Директно. Като останали ли отдолу, останали ли отдолу тук, веднага трябва да се отключи. Защото сега напреме ще хванем с отдолу. Аз тук това, вече като контролирам, ай влезем и редим. Добре ще влезем, не може да. И като хванете горен захват, горния захват не се държи тук само да стискате с пръстите и да изплъдете с ръцете, защото само се изморявате. Тая ръка трябва постоянно да работим сам. Прибираме, изпълваме. И като дойде момент, като си ви се нагласи, трябва да имате и търпение. Защото не сега панал съм захват и почва. И аз се изморя, не искам това някаква мара енергия. Аз съм тук компютирам, нагласа ме. Аз съм готов всеки момент да атакувам. Държа под напрежение. И в момента, в който ми се отвори пространството, веднага атакувам. А не е така, сега така, ако стоите, нищо не. Добра силни атаки, готвим да ми даде възможност да атакувам. Контракта, ако не тя е вече пак, търсите вие. Сега не е сега.